Уважаеми министри, уважаеми представители на медиите, знаете, че обществото ни отдавна очаква справедливост и възмездие за грабежа. Но за да се случи това, прокуратурата поне не трябва да пречи. А българската прокуратура напоследък прави точно обратното. Колкото по-активно работят МВР и службите за разкриване на крупни корупционни престъпления, толкова повече прокуратурата възпрепятства тяхната работа. Спомните си, даже вече може би забравихте, че в началото на месеца полицията арестува служители на ВиК Бургас, начало с изпълнителният директор. И в хода на разпитите се получиха интересни признания. Признания за злоупотреби в огромни размери. Говорим тук за стотици милиони левове, които са изтичали към партийни каси и, още по-важно, към национално известни фигури. И тук идват наистина интересни неща, защото това е сериозен шанс да започне разплитането на голямата политическа корупция. И съвсем правилно МВР, спазвайки закона, отнася този случай към Софийска градска прокуратура, защото сред посочените лица има и такива с имунитет. И тук започват проблемите, когато става ясно, че има именно такива лица. Защото след протакане с консултации на най-високо ниво се решава случаят да бъде изпратен обратно в Бургас, на Бургаската прокуратура. Само че така го пращат, че делото пътува една седмица от София до Бургас. Първият определен наблюдаващ прокурор отвод. Вторият прокурор отвод. Третият прокурор отвод. В момента делото виси и е почти смачкано. В същото време служителите на ВиК Бургас се разхождат свободно. Подложени са естествено, можем да на всички ясно, на натиск от същите тези национално известни публични фигури. И виждайки негласната подкрепа на прокуратурата за смачкване на този случай, вече се разколебават и започват да се отричат от първоначалните си показания. А интересни са и мотивите за отвода, обвързаност с заподозрените лица. И тук идва въпроса, кой е работодателят на тези хора? Държавата или организираната престъпност? И такова бламиране на правосъдието могат да се позволят само хора, които са или силно оплашени, или силно зависими. И аз не искам да вярвам, че това е лицето на българската прокуратура. От най-високото до най-ниското ниво. И това се случва в навечерието на избор на нов НВСС. Един избор, който трябва да покаже дали съдебната власт е готова да се освободи от зависимостите на миналото. Затова и ние заявихме, че компромис с професионалните и нравствени качества на кандидатите за ръководни постове в съдебната власт няма да има. Че този избор ще служи на обществото и на правосъдието, а не на партийни интереси. И искам ясно и отговорно да заявя, че въпреки съпротивата на прокуратурата, МВР и службите ще упражняват още по-твърдо своите правомощия за разкриване на голямата политическа корупция, която изпразни хазната и доведе до разруха и бедност. Спомните си, че миналата година, в края на годината, управляващите приеха много бързо един нескопосан закон за Лукойл, така известният 30-секунден закон, който обаче доведе до много сериозни проблеми пред българската рафинерия и държавата като цяло. Първо, сметките на Лукойл в резултат на този закон и действията на тогавашното правителство бяха блокирани и беше ограничена възможността за търговия с петрол с дружества, регистрирани в Швейцария. Те повечето са там. Ние преди месец решихме този проблем. На второ място беше заявен
арбитражен иск за 3 милиарда евро срещу България. Надявам се да обезвредим и тази мина. И трето, не по-малко важно, някак си в суматохата покрай американските самолети, от обществеността се пропусна, че миналата седмица Конституционният съд отхвърли този закон като противоконституционен. И какво става сега, когато тази седмица това решение на Конституционният съд се обнародва и влезе в сила? Управлението на рафинерията минава незабавно под шапката на руските акционери. Тоест минаваме автоматично в режим на санкции. И аз искам да благодаря на Министерството на икономиката, че работейки денонощно успяха да подготвят адекватен закон, който днес ще се гледа в пленарна зала екстрено, за да спасим санкциите. Да гарантираме надежна, непрекъсната работа на рафинерията в Бургас. И ако има нещо по-скандално от ситуацията около Лукойл, това е спекулацията на опозицията, че виждате ли, правителството се отказва от Националната детска болница, защото в бюджета за тази година не били определени пари за нея. И това го твърдят тези, които управляваха 15 години и изобщо не ги интересуваше тази болница. Ама видите ли, сега ще я строят, ама ако някога получили шанс. Както и другите, които за 5 години 3 пъти правиха бюджет и така и не разбраха по каква схема се изгражда тази болница и къде са парите. Защото в здравната инвестиционна компания, която е отговорна за строежа на тази болница, в нейните сметки има 47 милиона евро. И няма нужда тази година да се залагат допълнителни финансови средства. Още повече, ако ще да има и 1 милиард, ние тази година не можем да изхарчим и 1 евро, защото именно безхаберието и некомпетентността на злобката ни докара до тук, защото след 23-та година, когато служебното правителство на господин Гълъб Донев определи и терен и разработи проект за управление, резултатът от тогава до сега е нулев. Инвестиционен проект няма, определен проектант няма, разрешително за строеж няма, определен строител няма. Още повече в момента проектът е в ВАС поради обжалване и вкаран в задънена улица точно заради безхаберие и некомпетентност на сглоб. Искам да уверя родителите, лекарите, цялото общество, че ние сме твърдо решени, ще излезем от тази правна каша, в която се намира проекта, ще върнем контрола в Министерството на здравеопазването, там където му е мястото, и ще изградим тази болница с възможно най-бързи темпове, защото за нас тя е наистина национален приоритет, а не нескопосано средство за политически атаки. Повече по тези случаи, както и предотвратяването на други корупционни схеми, даже с европейски средства, ще научите от някои от министрите след заседанието на Министерския съвет. Приятен ден на медиите!